Добре, добре. Папка в крока. Иначе не бъркаме къщата. Ще го изпият. Примерно след 10 дена може да го подсилим с още една рамка с пиво. Ако видим, че... Някъде си не Да. Оп, иска да избяга да се скрие. Много. Тя си е на тая пита, която си е тяхна. Ето е тук. Виждате ли? Да. Ето е С нея тук, да горе вдясно. Така, другата няма да вадиме. Малко позабучаха, но... Да питам пак дали може да сложим примерно след 10 на дена още една рамка с пиво да ги подсилим. Някой по-силен кошер. Подсилва се. Това от клея, тук се клея сега. Това дай ножи да го резнаме. Те трябва да имат сега работа и ще имат работа. Ето, така сме ги успокоили, уеднаквили са миризмата и приемат майката. След това още една, другата седмица още една пита с запечатано пило. С или без пчели? Може с пчели. Аз оставям малко пчели по тях. И то вече ще се види, те самата майка, ако тръгне да... Този е кристализиран мед. Сега защо ще използва вилицата? Защото има места, които са вдлъбнати. Ето, тук се започнали да слагат нектар. Дайте са, от това мога да си взема. По-чистичък ти изглежда. Примерно. Да, разбраха. Заповядай. Мерси. Ето, горе-долу изравняваме, за да могат пчелите да работят на чисто. Сега това са тия личинки, които те няма да ги взимат. Те са изпаднали, не съм успяла да ги смачкам, нали? То някакво О, падат. няма значение. Точно това може би с нещо, ако се... Пасатора. Да, нещо такова ще... Пасатор и ем пасатор. Да, може би по-ефективно да се смеля това нещо, но... Да. Беше импровизирано. Сега това жълтото е прашец.
Като за първи път, да. Като за първи път, да. Добре се справя. Следващия път ще се апгрейдне и колко се справя. Ще влезеш